съм GamerBGBoss и днес играем в сервера The God PvP. Ще направя ревю за ранг YouTuber. Така, в момента сме на спаун. Първият ни ларп, чакай само да кажа това. Кажете тъй. Ако никой не кажете. Първият ларп е ларп Envil. За съжаление няма кит батъл, но ще сложат току-що. И ето тук моите хем е тук енчантинга. И енвилите тук да си с книги, като си енчантинги, примерно тук. Да си ги комбинират с мечовете. Така, следващия ларп. Да. Сега трябва да погледна. Да чете. Така, и тук пише Auction Info. Така, вие ще го прочетете тук. Всичко ще прочетете. В принцип, мисля, че повечето от хората знаят как се използва Auction. Така. Warpent Chant ние го видяхме, така че направо преминаваме към Warpent. И тук няма събия. Чай малко, да му кажа, че правя ревю. Тъй. И това е Warpent, според мен е много хубав. Красив е. Харесва ме. Не на мене. Така. Изреждам се да не го бутна. Тъй. Warp Events. Между другото, евентите са от 9 часа. В този случай ще бъдат днес от 8 часа. Ще присъствам. Не обръщайте внимание. Ботове. Спомням. И чайките. И геймирам. Това са геймери. Дай да вземем малко храна. Няма да е малко лагва. Те взехме си храна, която са подпален. Warp FPS. Да не ми дропва FPS. Вие го виждате тук. Добре. FPS ми дропва, защото съм на слаб лаптоп съм. И тук може и да събия, обаче май повече ще събия на кърбър, защото съм страхляс. Items. И ето тук са безплатните айтеми. Чай да само да си взема, че в случай не съм си ги взела. Така, здрасти хора, чао милички, да си взема фруктите, всякаките неща. Така. Направо ви персона съм тук. Мали. Много опнати неща, бро. Ето това май ще е. Няма кеф се бъде. И следващия ларп е Warp Money. Ако се чува някой тим и Warp Money. Хак. Рекламиране на друг сервер. Гриф е позволен.
Грифа е позволен. Окей? Не обиждайте човек. Човек на всеки план. Добре, няма да обидам. Не за по... 30 играча си... Ого, супер! Warp, следващия Warp е Warp PvP. Ето Warp PvP. Няма никой. Скочвам. Ай, тук ще направим един дом. Ая! И не съм добър. Добър съм. Добре. Warp. Resinfo. По принцип, новите в Майнкрафт серверите не знае как се прави рез, обаче това е активно. Добре, и без това повечето хора знаят как се прави рез. Аз тук само ще скоча. Добре. Warp Rules. Shop Trade YouTuber. Окей. Да бе, аз дойдох тук. Бях тук вече. Warp Shop Money. Скоро с 3000 money. Тук всякакви различни неща можете да си вземете. Play. Опа. Не. Warp Trades. И тук се затваряте и трепате. Нали сам белен. И Warp YouTuber. И така. За да станете ранг ютубър, трябва да имате 150 съба и 50 гледания. Ранка разполага с следните команди: Mute, NPC, HUD, PvP1, PvP1, Craft, Fix, Hail и Fly. Разполага с следните китове: Донатор, Донатор плюс, Самурай, PvP, Стартер, Commoner и Weekly. За да станете ранка, добре, трябва да направите ревю. След като сте го направили, го пратете на Skype и Skype-ът те ще ви кажат Skype-ът. Добре, сори хора, ама пускат ботове, тук нещо са се заяли, заяждат се с... Някакви се заяждат с сървъра, викат, че е тъп и пускат ботове, за което съжалявам за това, че пускат ботове. И така, дано видеото да ви е харесало. Ако е така, харесайте клипа и се абонирайте. До скоро!